И така, Галя Щърбева вече е в студиото. Добро утро, Гале. Добро утро. Разказваш днеска... Чак ме яд, че гледах по-рано тази история. Можех така да я видя за първи път. Нищо не може да прооткриеш някакви неща. Гледах я с нощи, да. Разказва Галя днес една история, такава, без никаква химия. 100% биоистория, нали така, да. За биохора. За биохора. При това успели не къде да е, а в Ню Йорк, при това като модели, т.е. сбъднали мечтата на милиони хора, обаче се връщат да живеят в едно пазарджишко село. За мен това е една от най-вдъхновяващите истории, едно изключително смело, младо семейство, което върви абсолютно срещу течението. Между другото, всичките истории, които съм снимала, ми прави едно впечатление, ми прави едно нещо, което така е общо между тях. Винаги хората около тях ги наричат луди. Тоест, понякога, когато ти кажат, че си луд, може да се окаже, че си в правилната посока. То си е казано. Те да са живи. Лудите, те да са живи. Това са страхотно семейство, което наистина супер успешно в Ню Йорк, модели пътували по цял свят, запознават се, женят се и решават да се върнат в България, да вложат всичките пари, които си изкарали не в апартаменти в София, на жълтите павета, а в едно абсолютно безлюдно, опустяващо пазарджишко село, където започват да изкупуват земя и да правят биоферма. Там си гледат и детето. Там си гледат и детето. Решили са да го родят в България, да го отгледат тук, въпреки че имат възможност да го отгледат и в чужбина. И за да поддържат всичкото това нещо на село и да продължават да купуват и да се развиват, същото време ходят и в Ню Йорк, работят, изкарват пари и ги влагат в България. Това е просто някаква абсолютно... В биофермата ги влагат. В биофермата. Опита ли, ще видят и нашите зрители сега ни много приятно изглеждащи вкусни марулки в тази градина. Естествено, тръгнах си с една торба салата. Няма такъв вкус, сигурно, предполагам. Страхотни са и... Всичко, което се отглежда там, е направено с много любов, с двете им ръце. Голяма част от дори техниката, която са си донесли от щатите, я сглобяват сами, направили си сами напоителна система, защото е много скъпо. Въобще едни наистина страхотни млади хора, които според мен трябва да са новите лидери, за които говорим напоследък. Не тези, които са във Фейсбук и, нали, как да кажа, имат хиляди последователи, но реално това са наистина примера, който трябва да бъде днес. Със сигурност, 100% се съгласявам с теб, че това е една наистина от най-вдъхновяващите истории, които си разказвала. Нека да я видим за така истинския вкус на ягодите, за глътките български въздух. История на Галя Щърбева, която разказва сега. Започнахме да купуваме земя дистанционно от Америка и лека по лека станахме собственици на 70 декара земеделска земя. Едно семейство, млади хора в разцвета на силите си, успешни модели, обиколили цял свят. Ви намирам в едно пазарджишко село, много красиво. Как става това? Като градско момче винаги съм мечтал да имам къща извън града и своя градина, така да го наречеме. Всъщност това е родното място. Тук съм отраснала до 18 години. После заминах за щатите, исках да ставам медицинска сестра, но в последствие веднага станах модел и от тогава вече 12-та година точно това работих. Аз бях студент в Германия и случайно най-голямата за това време агенция в Париж Success ме забеляза и ме привлекаха на договор с тях. Как се запознахте двамата? Запознахме се 2010 година в Китай. Беше много странно, да, българи да се срещнат в Китай, но явно съдба. Живеели сте заедно няколко години в Ню Йорк, нали така? Все още се връщаме там всяка година, защото там имаме най-много клиенти, вече имаме много приятели и го чувстваме като втори дом. Живота никак не е лек в Ню Йорк, особено когато си чужденец. Дори да не си чужденец и, както всички знаем, е много скъп и трябва постоянно да работиш, за да изплуваш и да оцелееш там. Трудно е да го обикнеш този град. На мен ми трябваха 3 години. Идвате от Ню Йорк на село. Не беше ли голям шока за вас и въобще как направихте тази крачка? Определено е доста по-различно. В крайна сметка това е нашата родина и винаги, независимо каквото ще става, тук се усещаме
по-на мястото си, поне аз, отколкото там. И мисля, че след толкова години живот в чужбина, всеки достига до един момент, в който усеща как го влече родината и иска да даде нещо назад. Мисля, че някъде около четвъртата година, макар че бяхме много щастливи в Ню-Йорк, прекрасен град е, започнахме да усещаме една липса. И тогава започнахме да мислим и за семейство. И просто беше повече от ясно, без въобще дори да го обсъждаме, че трябва да се върнем в България. Липса на какво? Кое беше това, което най-много ви липсваше? Липса на енергия, на обич, на чувства. В Ню-Йорк си толкова зает с работа, че дори нямаш време за приятелство, нямаш време за срещи. Градът е много красив, космополитен, но е страшно мръсен. Затова не липсваше чист въздух. Страшно не липсваше. Храната много не липсваше. Но аз, понеже съм отраснала тук, съм свикнала с истинския вкус на ягодите, на малините, на домат. Там салата от домати просто не се предлага, защото не е вкусно. Когато решихме, че искаме да имаме деца в близкото бъдеще, беше повече от ясно, че трябва да отраснем на едно чисто място с чиста храна. Дойде един момент, в който много ме хвана яд, че ще се превърна в един от тези българи, дето идва само от време на време и не е част въобще от живота тук и не исках и детето ми да е свързано главно с чужбина, да говори български, но всъщност да не е българче. Исках да наистина да сърцето си да носи България, да знае откъде. Осъзнавате ли колко странно ще звучите на много хора, млади хора, чиято мечта е точно това, което вие сте имали до сега? Да станат модели, да отидат в чужбина, да се махнат от България? Да, но те сега тръгват. И това е нормално. И аз съм бил със същото мислене. Радвам се, че виждам все повече успели млади българи в чужбина, които мечтаят да се върнат тук и даже ми казват, че ми завиждат на това, което сме направили. Искрено се надявам все повече да стават тия хора. Точно те могат да ни извадат от положението, което сме. Аз вярвам, че много хора ще последват нашия пример и ще се върнат. Нали? Нали ще се върнат? Изтекте дечица. Той се роди в България. В мига, в който разбрах, че съм бременна, просто отказах всички снимки и останах тук с цялата бременност и го родих. Исках първата му глътка въздух да е българска. Този парцел, на който сега се намираме и откъдето започна всичко, първите две оранжери, беше една джунгла. Само дървета и то големи дървета, големи камъняци, сигурно 3 фадроми с камъни само сме изкарали. Тук имаме 4 големи оранжери и 2 малки за разсад и на един друг двор имаме още 2 големи оранжери, като всички са по 200-250 квадрата. И какво отглеждате? Това тук е разсадът ни. Цвекло, домати, пипер, босилек, а това са сладките ни картофи. Тук е тръгнал вече магноноза, който ще берем цяло лято. Тук са 2 лихи с краставички, които не се получават много добре, защото има много пови прасета. А както ви казахме, ние не ползваме никаква химия, така че много трудно се борим с тях. Използваме разни методи, буркани с слама и бира да ги ловим, с какво ли не. Всички рецепти, които сме чували от бабите. А тук местните помагат ли? Не, те по-скоро пречат. Те няма с какво да ни помогнат, защото са с това старо мислене, че ако не го копаеш постоянно, не слагаш бяла тор и не пръскаш, няма как да порасне. А гледат ли ви странно? В началото ни гледаха много странно, сега забелязвам, че след като виждат, че вече 3-та година изкараме реколтата хубава, вече започнаха да вярват, но все още не смеят да пробват нашите техники. Как дойде идеята за биофермата? Може ли да се живее от такъв бизнес тук? След инвестициите, които сме направили, не мога да кажа, че може да се живее от такъв бизнес и не би съществувала фермата, ако не са доходите ни от другата работа, която имаме. Има огромен потенциал в биоземеделието, не само в европейски, в световен мащаб. Не съжаляваме, беше много трудно, но нещата започват да стават все по-добре и по-добре.
част от парите, които всъщност сте изкарали от моделската си работа и въобще работата си в чужбина, ги влагате в това да купувате земя на село. Тя даже ми се е карала защо в това сме вложили толкова, вместо да се вземат някои апартамента, примерно да се дадат под наем и в крайна сметка всичко, през което минахме, притежаваме и самения бизнес, който сега имаме, не може да бъде изместен от това и аз вярвам, че ще го осъзнаят нали, с течение на времето. А всъщност колко често ви се налага да ходите до щати? Колкото повече сме там, толкова повече пари изкарваме и по-бързо ще се развият тук нещата. Казвали ли са ви, че сте луди? Наистина да инвестирате в едно обезлюдено село? И самите ние понякога си го мислим. Родителите ми и всички около мене постоянно казват, че сме луди, да. Защо сме се заробили с това, с което нали, се занимаваме, защо си фърляме парите на вятъра, много от приятелите също. Но всички, когато идват тук, много им харесва. Този сорт го донесахме оттам. Купуваме от Щатите, от една ферма в Вермонт, която продава сертифицирани биосемена. Био и нон-GMO семена. И имат страхотен зелен фасул, лилави шушулки и друг, който е жълти шушулки. И ще го комбинираме с нашия българския си, който е зелен, ще правим микс. Какво друго си донесохте от щатите, като ноу-хау или като семена? Почти всички си Цял ноу-хау куфер го с семена донесахме с много интересни зеленчуци. Това са 3 различни сорта марулки, може да видите, като цвят, като височина различни са. Те вече Тези са минава много сезон. вкусни. И те са американски. Повечето от тези семена са дошли от Европа, оригинално, така или иначе, но просто са забравени в нашия край. И така или иначе сега се налага ни обратно да ги взимаме оттам. Ние не сме професионални фермери, много от нещата не ги знаем, правим доста грешки. На семинари сме ходили няколко пъти, книги четем, гледаме видеа, YouTube. Да. Всичко сами правим. А физическата работа идва ли ви в повече на моменти? На мен със сигурност ми идва в повече. Липсата на работна ръка, в смисъл, много натоварва психически. Тая несигурност, че не знаеш следващата седмица дали ще работят хората, дали няма да работят. Бог да благослови жените, само жени могат да разчитаме. Къде са мъжете? Може да минете ги видите в кафето. Кръчмата. Поред мен масата не работи. Ами аз си мисля, че хората ги е страх от земеделската работа, защото си представят, че по цял ден ще ги караш да копаят в някаква жега и ще пръскат с някакви отрови и нещо ще им стане. Защото така е било правено едно време. И така го правят все още много ферми. Но ние правим всичко по съвсем различен начин. Поредното място, което първо почистихме, защото беше много изоставено. Вкарахме вода, нямаше вода. Вкарахме вода и го превърнахме в тази градина. А това е капкото, за което ви обяснявахме, че сами си направихме. Това са пръскачките. Това е всичко. Тази Напоителна система за напояване вие сте си я направили. Цялата тази система си направихме ние, като самите пръскачки и таймера, който ще ви покажем в оранжерията, ги домъкнахме от щатите с куфарите, като се прибрахме преди месец. Много скъпо щеше ни излезе тук да наемаме фирма да прави всичко това за нас. Тук хората са много затворени в себе си. С такива работи се сблъсках, само бях чел като дете, нали, по Йовков, Елин Пелин. Такива хора не знаех, че има. Разкажи случката за пътя и дупките на пъти, които ти се опита да запълниш, защото те бяха ями. Запълних там долу пред фермата, поне пред нас с баластра, защото бяха направо езеро имаше. Всичките комши почти негодуваха защо съм го направил. Сега ще ли минават повече коли оттам. Аз викам, нали улицата е за минаване. Не искали да минават коли. И затова искат да има дупки. Да. Но селото е огледало на държавата. Ние го знаеме добре и такова е и нагоре. Аз в началото си представях, викам, сега ще направим една малка фермичка, хората ще видят, ще се амбицират, ще кажат, дай ние да отглеждаме биозеленчуци, ще направим кооператив, ще продаваме всички заедно. Защото комшията прави мед, други прави сирене, третия нещо друго. Не, братче, точно обратното. Даже много от съседите спряха да общуват с родителите й. Да. Само защото правите нещо. Примерно тази къща, това място, което го купихме,
Първо питахме хората, не го продаха. Случайно по интернет, както си бяхме в Америка, виждаме, че е за продаване. И аз се свързах, защото те ме познават и го купихме, нали? Така се държиме, просто до никъде няма са нещата. Аз няма да го ям, а теб няма да го дам. Добре, такива неща не са ли ви, как да кажа, разочаровали? Не сте ли си мислили, за какво го правим? Мене много. И много ги изживявам, но на кой да се разочаровам, като аз съм българин или това са българи? На кой да се сърдат? Това е част от нас и трябва да го изкореним. И затова казах, че до една степен и от яд го направихме това, че искам да променя нещо, да знам, че съм се опитал да дам от себе си, пък дали ще стане божа работа. Какви хора са ви клиенти? Клиенти са ни предимно млади хора с възможности. Пазаруват за малките си деца, също някои хора, които имат заболявания и изключително от жизнено важно значение да дадат чиста храна. Зареждаме също някои ресторанти. Главно хора, които оценяват истинската храна. Ние нямаме лиценз за био, но няколко пъти вече ни се случва. Клиентите казват, имаме уред за измерване на нитрати и на други вредни вещества и от вашите неща са по-чисти дори от тези, които са био. Причината, поради която нямаме все още биолиценз, истината е, че 2 пъти се опитваме да изкараме. В един случай фирмата беше разобличена, един от служителите беше хванат да продава лицензи. В другия случай несериозното отношение на друг служител ни отказа. Аз достигнах до извода, че в България и това нещо може да бъде лесно купено и не е гаранция за качеството, което получаваш. Голяма трудност беше и при 2 години се опитахме да кандидатстваме за европейските програми. Аз временно в 6-7 месец търчим като луди за хиляди документи, хиляди простоти. Даже имаше случаи, когато едната институция иска какъв си документ от другите, но те казват, не, няма да го дадем, докато вие не вземете от първите, които категорично отказват. Имаше случаи, в които нямаше как да издадем даден документ. Просто в такива абсурдни ситуации сме били. Аз видях, че това е просто още една побългарена и сработена схема за изкарване на пари от някои хора. И решихме сами да си построиме това, което сме намислили. Като дойдоха на проверка от Държавен фонд земеделие, човека така се удари да види, нали, за какво аджиба кандидатстваме и какво сме направили. То не беше проверка, трябваше да снима защо сте си фърли парите? Вика, какво сте направили вие, бе? Обаче видях някакво такова чувство на радост в очите му, хем, че сме го направили, хем, защо сме си фърли парите, защото знае за какво става просто. Какво каза? Точно да му бяха. Никой не прави като вас. Първо взимат парите, тогава правят. А вие вече сте го направили. Нали? А вие вече сте го направили, за какво ви трябва да вика пари? Това е моето училище, тук учих до 4-ти клас. И след мене го закриха. Тук съм идвала доста години. Определено не е това, което си спомнях. А представяла ли си, че ще се върнеш да живееш? Никога. Аз избягах от тук. Не съм си представила никога. И сега мъчно ли ти става, като го гледаш? Мъчно ме, защото имам много хубави спомени тук. Всички, които учихме и учителките, всички сме приятели. Сега изведнъж да го видиш как се руши, много е кофти. Аз мога ви прозвуча налудничево, но мечтата ми е България да изглежда като Германия или някоя друга държава, просто да е селото, да е наистина, да си личи, че е поддържано, да няма кал и толкова много срутени къщи. Така я виждам по принцип България и знам, че ще стане въпрос на време. Да разраснем фермата, да стане по-голяма, да можем да изхранваме повече семейства с чиста храна. Да издържиме психически и физически на всичко. Ако не съм оптимист, то тогава за какво живеем?